Аз опитвам всячески да изкопча от вас някакво критично. Абе не се получава. Виждам, да. Харесва ни. Трудна работа. Харесва ни. Аплодисменти за Георги още веднъж. Пак. Пак. Значи, нещо, което се е случило два пъти, за да се случи и трети път, ама нямаш. Ма той нарочно забравя, за да дай пак да няма. Нарочно те иска да ми целуна ръка, явно. Как човек да си криви думите, когато наистина, Георги, това ти беше най-доброто изпълнение до сега. И на кастингите имаше леко притеснение. Миналия път така жребия ти беше малко кофти, излезе след доста силен играч. Така че за мен ти се представи тази вечер чудесно, имаш една чудесна девятка. Топ. Призови зрителите да гласуват за теб. Гласувайте за мен. Но... Вие току-що се насладихте на първата порция участници в конкурса Ария търси музиканти. Гарнитурата е потехен избор в концертната вечер, която нарекахме Open Mind Rock Ballads. Още 8 участника ще попаднат в кръвожадните лапи на журито. А вие не забравяйте, че може да участвате активно в предаването, като подкрепяте своите фаворити, гласувайки с SMS-и на телефоните, изписани на вашите екрани. Точно така, пускайте SMS-и, звънете за своите любимци, а също така и зрителите в залата също да действат по клавиатурата. Останете с програмата на TV+, за да видите дали господин Коритаров ще успее да намери своята малка масичка. Той още ли я търси? Да. Много зле. Чао.